Седмица продължава разследването на трагедията в Елин Пелин, която отне живота на 4 души. След като доцент Петър Шишков и дъщеря му Кристина издъхнаха в Пирогов с тежки наранявания и обгаряния, вчера екипите откриха още 2 тела на мястото на изгорелите складове. Те са откарани за аутопсия и медицинска експертиза, която по всяка вероятност ще бъде готова днес. От прокуратурата посочиха, че работят по всички възможни версии от човешка небрежност до умишлено деяние. От МВР пък посочиха, че по време на взрива в складовата база е имало 6 души. Тепърва ще се установяват всички факти и обстоятелства за хората и дейността им в фирмата. Съгласно заключението на съдебния медик, причината за смъртта и на двете тела е баротравма, т.е. починали са от взрива. В днешния ден предстоят разпити на още свидетели, пожарникарите, които първи са били на мястото. Шести склад е огледан отвън, но тъй като процесуалните действия си върват по алгоритъм определен по закон, шести склад ще бъде огледан, когато бъде обезопасен целия район. На този етап се коментира съдържание на пиротехнически изделия, но какви точно, като количество, като категоризация с оглед тяхната опасност, нямаме данни. Продължава и разследването на Националната следствена служба, но каква е ролята на военните в такава ситуация? След като взривовете спрат, те трябва да извозят невзривените фойерверки от Елин Пелин на безопасно място. Също така се появиха много въпроси след случилото се. Имат ли готовност властите и обществото да реагират в такъв тип кризисни ситуации? Разработена ли е добре системата BG Alert? Заговори се и дали има достатъчно специалисти по боеприпаси и взривни вещества в България? И защо обучението във военните университети е преустановено? По всички тези въпроси сега ще говорим с полковник от запаса Венцислав Велев, експерт по боеприпаси и ракетно въоръжение. Здравейте! Добро утро на вас и на вашите зрители. Първо, полковник Велев, има ли нещо ново, което да разбрахте от последните дни? Нещо, което е важно да споменем пред зрителите? Новите неща, които се казаха от преждеговорищи, са свързани с начина на организация на съхранение, количеството пиротехника, която е била на съхранение и използвани в този складов район и начина на организация на вътрешния ред за експлоатация на тези пиротехнически изделия. Но на първо място искам да изразя своите съболезнования на близките на загиналите, мир на праха им, и на второ място като гражданин искам да изразя своето удовлетворение от бързата реакция на министъра на вътрешните работи, органите свързани с и екипите свързани с тази криза и главна дирекция пожарна безопасност, екипите, които обезопасиха 6-ти склад, който, както знаем, е изключително важен за безопасността на околните жилища и хора. Сега, след като ситуацията се нормализира, опасността вече е премахната, време е да се опитаме да потърсим отговори на важните въпроси. Кажете ни първо, имате ли за вас някакво обяснение за причините за взрива? Изключваме възможността да речем умишлен палеж, това ще го разберем след разследването на прокуратурата. Как е възможно обаче, може ли да предположим, че такъв тип фойерверки, такъв тип боеприпаси могат да се самозапалят, самовзривят? От това, което излезна в пресата и в вашите предавания по телевизията, от оценките, които се дадоха и днес от прокуратурата и от съдебната власт, може да, с вероятност да се предполага, че причината за въпросния инцидент е или статично електричество, или неизправно пиротехническо изделие, което при подготовката на тази пиротехника за предстоящото мероприятие може да се самозвривило в тази работилница, която доцент Шишков е извършвал подготовка за предстоящото мероприятие, което той е бил поканен. Минават ли този тип... Може би.
Минават ли този тип фойерверки, този тип боеприпаси пред предварителна регулация? Т.е. преди да влезе в склада тази евентуална самозарядила се фойерверка, би ли трябвало да мине през някаква регулация? Трябва ли някой да провери дали е качествена, дали има вероятност да се повреди? Това си е зависи, това си е внос и внос, което ще е регулирано от националните национални документи. Това си е внос и внос на едно частно, на едно частно дружество, което е длъжно да контролира качеството и годността на приеманата продукция. Тук е вече уместно да се вметне и ролята на кадрите, свързани с експлоатацията на бойните припаси. Сега, това е една от важните теми. Доколкото разбирам, ще стигнем до там. Дайте първо да влезем от това, какво се случва в момента. Там влизат военните. Каква е ролята на армията в момента по следващите процедури при горелия склад? Ролята на армията в конкретния случай, след като приключат там всички пожарни дейности, свързани с пиротехническите изделия, е да извозват нездравените и запалените пиротехнически изделия на безопасно място с цел утилизация и унищожение. Това се извършва от екипи от... Доколкото разбирам, по-скоро логиката е такава, полковник Велев, че би трябвало това да се извърши с специализирана техника и с специализиран персонал, обучен за работа с боеприпаси. Доколкото разбирам, обаче, обучението на специалисти по боеприпаси е прекратено. Да, има ли страната достатъчно подготвени хора? Това, което искам аз да обърна и да акцентирам вашето внимание и вниманието на компетентните органи, като Министерство на отбраната, че специалисти по бойните припаси, обучението на такива специалисти е прекратено около 2000-та година. И бидейки производствена, имайки на територията на държавата огромна производствена база за производство на боеприпаси и изключително много складови райони за съхранение на бойни припаси, считам, и експертната общност по боеприпасите счита, че е вече категорично наложително да се възстанови специалността бойни припаси в факултет, военен факултет Шумен, който е факултет на военното училище Велико Търново. Имате ли обяснение защо са прекратени? Защо е прекратено обучението на такъв тип специалисти? Особено имайки предвид, че България е една от страните, които има и така доста сериозно производство на всякакъв тип оръжие. И в частния, и в държавния сектор. Аз сега не мога да се ангажирам каква е причината да се прекрати обучението на специалисти по бойните припаси, но първото класно, което беше създадено за обучение на подобни специалисти, беше 1973 година. До 2000 година имаше всяка година подготвени кадри, офицери, които се вливаха в българската армия и с необходимата квалификация. Можеха да управляват този процес по съхранението, експлоатацията на бойните припаси. Сега уместно да се запитаме защо трябва да бъде възстановена специалността бойни припаси в факултет Шумен. На първо място там съществува учебно-материална база, която е запазена все още в основни части. На второ място има все още преподавателски състав с необходимата квалификация, която все още е в активна възраст. И на трето място искам да призова Министерството на отбраната, колкото си може по-бързо тази специалност бъде възстановена, предвид, вие казахте, огромната производствена база в страната, както държавна, така и частна, за производство на боеприпаси, така и многото складови райони, които са потенциални опасни
ако не се поддържат в нуждата с нужните правила и с нужните специалисти. В такъв случай, след като сега, не е имало... Полковник Велев, след като не е имало випуск, да, нов подготвен по работа с боеприпаси от 24 години, кой ще влезе сега в склада, който горя миналия петък? Кой ще се погрижи за извозването на останалите боеприпаси там? Сега има подготвени специалисти по обезопасяването на бойните припаси. Те си имат нужната квалификация, имат си екипировката, оборудването. Имате на предвид, че обезопасяване на подобни неизбривени боеприпаси се извършват често. Предвид откриване на такива от Втората световна война, както и неизбривени боеприпаси от учебни бойни стрелби на полигоните, които след такива стрелби по една или друга причина не се избривяват. Такива екипи Министерството на отбраната разполага и те са добре обучени с добра екипировка за откриване и обезопасяване на подобни неиздривени боеприпаси, в случая пиротехника. Но аз акцентирам вниманието върху обучението на експерти по боеприпаси, защото в военното училище не се обучават само по обезвреждане на бойните боеприпаси. Там се акцентирах върху проектиране, производство, експлоатация на бойните припаси, организация и управление на технологичните процеси и отбранителната аквизиция, както и утилизация на отбранителните продукти. Имат сериозна техническа, теоретична подготовка по химия на барута, на процесите по взрива и всички свързани въпроси по производството и експлоатацията на бойните припаси. Добре, много ви благодаря. Благодаря ви. Полковник от запаса Венцислав Велев, експерт по боеприпаси и ракетно въоръжение. Говорихме си за това какво се случва в обгорелия склад в Елин Пелин. Знаете, в петък трагедията, 4 души вече са загинали. Големият проблем оказва се, че в България няма обучени специалисти по боеприпаси или поне недостатъчно, защото през 2000-та година е закрит и последният випуск за обучение на такъв тип специалисти. Надяваме се, че Министерството на отбраната има адекватен отговор на въпроса защо и надяваме се, че това ще се промени. Сега реклама, след малко се